Голяма тревога сред колегите. Много тревожни са информациите, които моите колеги споделиха. Огромен брой заразени, огромен брой смъртни случаи, претоваря на медицинска система, огромни външни дългове и огромен спад на брутния вътрешен продукт на водещите държави членки в Европейския съюз, което след здравната криза във всички случаи ще има и много тежка финансово-економическа е, криза. Е, Министър Ангелов и колегите от Штаба в момента действат и аз съм убеден, че с мобилизация на обществото, с дистанция, с взимане на мерки, за да може, повтарям, при нас. Всяко движение е свободно на хората да се събират, да се виждат, да излизат, да се разхождат, да спортуват, да работят. Нито едно от тези неща не е ограничено. Нито имат вечерен час, нито някой а, ги проверява защо излизат или не. Както в, повтарям, тези държави членки, които иначе ни се дават за пример и все се сравняваме с тях. За съжаление, вируса мутира и няма общ тертип или правило, по което да се действа. И затова действията на държавите членки и на нас, на някои, когато искат да критикуват, изглеждат хаотични. Но на практика те са на базата на рязкото увеличаване и намаляване. Една от темите беше действително, една от темите действително беше свързана с забавянето на част от вакцинациите. Някои държави членки са сложили всичките вакцини и не са им достигнали за вторите. При нас ние действаме като комплект, първа и втора вакцина, за след 21 дни се пази за всеки един, който бил вакциниран. И затова и някои от държавите членки дори казват, че ще съдят компании във връзка с това. Така че министър Ангелов и вакцинационния щаб мислят, че действат по най-разумния, балансиран, правилен начин. И малко по-нататъка ще кажа какво се иска от нас. А то е до март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълниме. Европейската ЕМА, Агенция за лекарства, работят за увеличаване производителния кап... капацитет с компаниите, както и Европейската комисия и се надявам това, което сме платили в следващите месеци, особено в февруари, в големите си количества да дойдат в България. Спешно трябва да се увеличат геномното секвениране до 5-10% от позитивните резултати от тестове. И тук и Европейската комисия може да помага, но и ние имаме този експертен а, потенциал по отношение за пазване на единния пазар и свободното движение при надграждане на мерките за овладяване на пандемията. Това е. А, предложението и от колегата Мицотакис. Ние, като държава, сме готови и с дигитален паспорт, и сертификат за вакцинация. Но аз мисля, че това много трудно ще стане, защото по отношение на единния пазар имаме свободно движение на хора. Да, всяка държава членка сигурно ще приложи някакви механизми, за допускане на други граждани в своята страна, но към момента все още не мисля, че ще се вземе такова решение.